Today we want to share with you the interesting story of a carpet factory located in Bulgaria that displays their magnificent carpets all around the world. Kostantovo is a small town in the Rhodope Mountains in the Pazardzhik province, southern Bulgaria. Значи в България няма друг цех като това. Няма. В Европа има ли? Няма. Къде има? Китайци са опитали да правят сабмарин, неуспешно и се отказали. Най-голямият стан в Европа, на този стан 160 квадрата килим сме тегали. За Англия тежи 700 кг. Този килим е пак за Англия. Всеки килим си има име, се казва Кутан. За английски фамилии богати. Основни материали памук. Памук. И всичко останало е вълна. Да. То сега се почна този килима. То се първите част. Когато започва, това му е началото. Когато се извърти целият килим и дойде тук пред, тогава е готов. Тогава е готов. Сега, пред тях има модели. Всяко едно квадратче на милиметровата хартия е възелче за нея. Всяко едно, ето сега, тя го хваща. И възелчето се състои от две нишки. Искаш да видиш бавно? Да, бавничко. Не, хубаво, така версо да се вижда как версо тук се работи. Бързо, ме бавничко ще ви направи. Така направим е бавно. Възела е в вид на цифрата 8, отпред, отзад, отпред. Така че възела по никакъв начин не може да излезе. 500 години може да държи. 500 години гаранция на килима. Това прежите са български. От Сливен идва рулото, Кюстендил ни правят дебелината на нишката. Да. Това трябва да бъде дебела нишката. Да. А при нас е натурално бяла прежда, бъджината е при нас. Имаме над 7000 цвята разработени. Да, 7000 цвята. Изпращани ги англичанина. Те дават 200 години гаранция на цветовете. Кой е англичанина? Англичанина Дейвид Банфорд. Кой е партньор? Той е партньор, да. Ние сме българо-английска фирма. И сега шеф Нино Пърпулов, той е патрона тук, да. Той движи нещата. Синен килим повече от 10 цвята няма. Каквото и да правя. В един апарат, който да се направи така перфокарта, която да направи триизмерност. Няколко цвята един след друг, градиращи се, които правят сянката на дизайна, на предмета, който правим. Няма как да стане това, освен на ръка. И трябва такачката да е обучена, да знае комбинациите, да ги използва. Всяка една фигура, която е направена предварително на компютъра, за да възпроизведе ефекта. Ато това дори е 30 см. После даваме следващите карти. После следващите. И до края на килима ние даваме ето всяко едно квадратче, тя трябва да го навърже. Че възел. На тези чертежини, повече от 5 см, те не могат да изкарат 8 часа на ден. Да. Вау. Или този килим ще го течем поне 6-7 месеца. Килим няма да се повтара. Над 1100 модела имаме разработени. Той тук малко по-набаксано. Месеца се работи, по-набаксано е вече 2 месеца, дори 3 месец работят. Значи ние най-напред, за да започнем един килим, правим едни изчисления. Колко трябва да направим обиколката на стена? Когато искаме по-малко обиколка, тези трупчета ги макаме. Коя е рекордната килима? Ето, тук 160 и то сме в Европа единствени. С такъв голям стан няма никъде. То вече ръчно така не няма в Европа. Това е на пасмо. И понеже ни е удобно за работа, тук имаме две жени, които от врътката, това се казва врътка, го правят на кълбета, за да е готово за жената, която вече си го изтегля от пиеката във вид на кълбо. От Кюстендил. От Кюстендил. Да. Ето този цвят. Да. Пише рози. Така се казва килима. Това е голяма организация. Е, как да не? Ми как? Тия 10 см с изчисление
Ние им казваме колко реда трябва да вкарат тия 10 см. На този килим трябва да вкарат 30 реда. Е това трябва да са го вкарали в тия 10 см. Това е средното качество. Но когато в тия 10 см трябва да вкараме 40 реда или 45, от по-голям килим да направим по-малък, тук вкараме 40 реда, да. И вече не мога да работим от два края преда, почваме от един край. Да. Тогава много по-бавно става и да. Тогава и цената на килима се увеличава. Колко струва един квадратен метър? Един квадратен метър от 550 евро нагоре. Рязко намаляха така, че се пенсионират. На времето държавата е обучила 3000 така. И са произвеждали 100 000 квадрата. Но не са имали пазар на това производство. И всеки месец, когато няма продажба, държавата дотира, дава парите, да. Трупа на това. При мене не е така. При мене всичко е поръчка. Идва, искам това. Получавам. Почвам с 50% аванс, другите 50% при доставка. Изпълнението е сложно, иска време. Максимум мога да се удължи нещата в 6 месеца. Не мога да спра това, за да пусна твоето. Трябва да го довърша и да почна твоето. През това време аз го разработвам. Всеки дизайн трудно се прави, защото той го тече сам. Кой ги направи? Кой... Сина. Сина ви. Той е дизайн. Той къде е? Тук е, при мен. Велинград? Да. А дъщерята пък е маркетинг, така че и тя е при мен. Има комуникация с клиентите. Как да контактува с вас? Идва тука. Така се прави? Да. Задължително идва тука. Първо трябва да знае размера, който му е необходим и основният цвят на килима. Защото той може да хареса дизайна, обаче ние имаме дизайн в определена цветова гама. Ако му харесва дизайна, а цветовете не, има опцията да променим цветовете със същия дизайн. Но, ако пропорционално не отговарят неговите размери на нашия дизайн, ще трябва да правим нов дизайн. Там става много сложно. И това е вече когато няма никакъв друг шанс. Всичко е възможно. Тук да виждаме малко, то си килими, виж какви хубави. Картинки има. Сега да ви кажа тук. Свете. Всеки килим си има име. Ето, той се казва Бизар. Вече е края на килима почти. Да. Той се казва Валипин. Страхотен е. Кой поръча килими при вас? Значи от всякъде, от целия свят. От целия свят. На времето френските крале са правили политика с тях. Затова няма нищо останало като спомен от тях. Защото като решат да сменят от завеждането, предишният, който е бил, се унищожава. Но няма право, обикновен, просто смъртен французин да има това, което има край. Най-кралското е. Или пък, ако има шанс, го подарява на друг държавен глава, за да свърши работа. Когато го проснявани, да се спомня, че това е от френския политик. И един единствен килим има, от Луи 15, запазен оригинал, който е продаден за 5 милиона. Искат това, което Европа е оставила като културно наследство. А не печат, щамп. И затова ма има още, защото правя неща, които другите не могат. Например, е тук сега, като са тук на първия, да. Трите жени трябва да бъдат на първия ред, да кажем, нали? Те, значи, те си следят. Да. И сега, виж, чакай, Ани, чакай малко. След като наредиха целия ред е тия, да. Нали ги наредиха, после ги затиснаха два пъти, това му казахме вътък. Ага. Го затиснаха се той инструмент, който се казва набивачка.
ето така. Затова казах, че възела по никакъв начин не може да излезе. И сега тя изрязва излишното, което е... Вижте как изравнява. Изравнява го толкова милиметри, колко сме уточнили в началото на килима. 8 да. Милиметра, 10 милиметра ли. Искаме да хванем френския пазар и един бизнесмен от Австрия ни помогна да избереме най-значимото, най-трудното, което може да се направи, за да влезем в Версай. Като той финансира работата и след като приключи с прототипите, които правим, ще ги изнесе първо в Виена, в Албертина ще ги изложим, музея, след това в Париж и накрая Хонконг. Там ще върват на търг. И това има 200 и колко свята са? 240. Само в шевиците са 60. И са колко време ги правих този килими? Ми, това е точно възпроизвеждане на френски гоблин, който е шит 17 и е шит 30 години в същия размер и гоблин. Тук е правен една година от 4. И това е най-високо качество, което има като килими. Не. Това е оригинално качество на тази колекция френска по линията на Луи 14 до Луи 16. И това е оригиналното качество на Садомари колекция. Най-сложното, което е правено някога като килим. Десто е най-сложното. Виждам, че има другите, които са по-големи. Какво е разлика? Те са големи, ама... Ама няма сложност. Това е картина, това не е килим. Ако го гледате като килим, правите грешка. Това е произведение на изкуството. Има художествена стойност, има историческа стойност, защото това е цена от старогръцки легенди и митове. Легенда за кефал и пропил. 26 години е жив. 704 е почна, 730 е завършена. Ето това е прежата, която идва на чували, нали? Това е вътъка. Този, там дето слагат вътре, дето чукат с набивачката. И това е върнатите килими на прежата, но ние си имаме начин. Например, ако този цвят случайно върви в някой друг килим, пак изваждаме и го даваме навънка, но... То всичко са модели, то всички тук са... И още колко има, всички шкафове са пълни. Колко време има до пенсия? Аз съм пенсионерка вече. Добре, и като деня, който на вас ви няма, кой ще ги повтаря да прави това килим? О, не знам. Сигурно не знам. Ще има ли кой? Няма. Едва ли. Трудна работа. Трудна работа. 16 човека направихме курс. 16 човека. Кога? Преди 5-6 години. Дори и повече беше. Останаха само две. Да. Само две. Не иска младеща, не иска да работи. Защо? Еми не искат. Искат, предпочитат дият на кафенце, камриерки, аха, тихо. Не искат да седнат и тук. Виждим се. Не, научиха се. Не, че им се вижда трудно. Не искат. Това са все наши килими заслани в Англия. Там 120 квадрата е. Тук го тъчем, носим, сгъваме. Тук е монтиран в замъка. Замъка Ануи Касъл. Да. В тази зала с нашия килим е сниман филма Хари Потър. Тук в България на някои музеи и така нататък. Има ли вашите килими? Само в Рилския манастир. В Рилския манастир има? Да. И това, тук е шефа, принц Чарлз. Ага. И това е съдружник от Англия. Да. А това е кралския килим. Плятната резиденция на кралица Виктория Осборг, 105 квадрата. И кога го направите? 2008 и са минали 5 милиона, нали, посетители и шефа ходи там на место и още не мърда. Не е мръднал, да.
но си има наша визитка, че от България, направена от фирма Хемос. От кога си се съществува завода? 98 година сме частна фирма с шефа. И преди? Било държавно предприятие? Да, държавно предприятие, но малки килимчета, серийни производство. 1,50 на 2 с 8 цвята само. Докато сега стигаме до 240 цвята на килим. Се бойди са. Тук се бойди са в момента. Тук се правят се човете. Три казани са. Аха. Зависимо от количеството, което ми трябва. Това е най-малката каса. Да, 2 кг е това. 2 кг вълна може да се освети едно време. Голям е 8 кг. Голям е 4. Аха. И после тук на центрифуга. После се мира на центрифуга. Това е основен цвят на Наполеон. Аз това разбрах, че има една клима. Монограма на Наполеон с имперските символи, короната и чилят и пчелата. Това е било лична собственост на Наполеон. И вие искате да направи ли това? Не, аз го правя вече. Момента се прави. Не, още не съм почнал, но подготвям. Ай, тези цветове всички да ви виждате за Наполеон. И те си... Е, от тези, който ще идва към Хонг-Конг. Да. От една серия ще направите. Това е френска серия. Да. От Савонри колекцията. Как се съхранява на килима без дързи? Ми трябва да се поддържа. Да се минава поне седмиците един път, за да не се допускат молци. Да се мина с прахосмукашка? Да. Той не се пере. Интервю ще ви правите. Да. И не се притеснявайте, много сте хубави. В Чили. В Чили ще ги пуснем, да. Аз после ще го пиша превод на изпаса.